Чао, какво става? Аз съм Silver Shadow и днеска ще играм Minecraft с брат ми. Какво да играем? Не знам. Дай нов сервер ще създам. Survival. Create. И ето ни. Вече съм в World и чакам брат ми да джойне. Кожа. Achievement. Добре, сега докато го чакаме, ще набера малко дърва за след малко. Добре, малко дърва. Значи трябва да събираме гнили дърва, но не ги харесвам вече. Така. Само да се построят кратенко. Извинете за паузата. Трябваше да помогна на брат си да влезе в сервера. Нещо му се бъгна, не знам какво. Може би пак ще трябва да спра клипа, извинете отново. Но така трябва. Но мисля да не го спирам. Извинете, обаче няма да може да се получи. Брат ми нещо му се кракна и мисля, че за нещастие няма да може да играе с мен този път. Следващото видео, което ще кача, може да участва. Така че добре. Сега просто ще набирам айтеми и може в следващото видео да се развивам. Не знам, ще го видя как ще стане и ще помисля. Направи голяма глупост да си направя толкова брадви. Не знам за какво. Ако Clash Royale ви харесва, мога да снимам на нея. Обаче аз вече съм започнал, не знам дали ще ви хареса. Ако съм започнал... Сори за спирането отново, трябваше да вечерям. Сега е към 9-10 часа. Аз вече си смених името на Blackout.bg. Ако мислите, че съм друг, не съм. Добре, мисля, че толкова дърва са ни достатъчно. Още едно дърво ще изкопам и ще разцепа. И да свършвам. Ох, не бе.
Можете да се абонирате за брат ми, който канала му е Silver Shadow BG. Той качил няколко клипа и дано ви харесат клиповете му, но дано и моите ви харесат. Така че сме до тук, така мисля, или не. Само да е така, ще го са тия, бе. Може да продължим видеото, като гледам. Само ще си направя някаква къщичка и да си сложа там нещата, че да не загубя. Фак! Айде, ела. Къмто, папа! Нещо ти стана, бе. Глупост. Ако в клипа чуете странен звук, това е брат ми, снима на Clash Royale. Ако искате да гледате неговите видеа, в коментарите може да напишете, ако го познавате или не го. И до скоро. Ще се видим в другия клип.